Края на юли и началото на август месец не са най-любимото ми време за подводен риболов. Водата е топла, плажовете са пълни с хора, а морето с джетове, лодки и сърфове. Всичката тази активност оказва своето влияние и на рибите. Стават по-неспокойни от обикновено и рядко се появяват в плиткото. В света на мълчанието и най-малкият шум е като сирена за опасност за рибите. Какво остава за ревящи двигатели на джетове? Това е причината в тази част от годината да избирам за гмуркане отдалечени и дълбоки рифове. Там шансът да намеря рибите е най-голям. По време на предишното гмуркане враните се паднаха зад гърба ми. За следващото гмуркане реших да им подходя от другата страна. Повечето врани се бяха скрили в дупката, но една от по-големите беше останала над камъка, явно на пост. Изстрелът не беше лош, но враната остана на кордата и веднага се вмъкна в дупката си и ми създаде изненадващо много проблеми. Заплете кордата около едни остри камъни и докато се опитвах да я разплета, усетих, че края на апнеята ми наближава. Веднага се отказах да дърпам повече и тръгнах нагоре. Ето един нагледен пример, защо макарата е супер важен атрибут. След като се успокоих на повърхността, раздишах набързо и гмурнах, за да спра камерата, за да не хаби на празно батерия. След това изплувах отново, раздишах спокойно и слязох да си разплета кордата и да прибера рибата. Злополучната случка с враната ме принуди да се преместя, защото бях подплашил всичко в радиус от 100 метра. Ново място, ново семейство врани.
Този път се преместихме с лодката на съвсем различен риф, където видимостта беше малко по-лоша. Лошата видимост ме накара да се позабавя с изстрела. Исках да съм сигурен, че стреляйки по едрите врани, няма да видя как някъде встрани от мен някой голям лаврак ми маха асперка за довиждане. За жалост бяха само враните. Още едно гмуркане на същия риф, но в по-дълбоката му част. Надявах се хищниците да се държат на границата с пясъка, но отново ги нямаше. Само една самотна врана ме чакаше там. Последно гмуркане на мътния риф. Нямаше нужда да губим повече време там, след като хищниците ги няма. Имахме още поне едно място да проверим.
За довиждане реших да разнообразя малко кокана си с тази хубава лабрида. Последно място. Вече бях поизморен, а дълбочината не беше малка. Както вече знаете, никога не бързам да стрелям по враните на ново място, защото не се знае кой още се навърта наоколо. Точно преди да тръгна нагоре, в края на видимостта, забелязах силует, който много ми заприлича на минокоп, но апнеята свършваше. Докато слизах надолу, си мислех, че ако правилно съм видял и идентифицирал рибата на предишното гмуркане, сега имам всички шансове да я взема. Не я бях подплашил с необмислени опити да я преследвам и се бях преместил на 10 метра от предишната си позиция. Избрах си възможно най-удобното укритие, знаейки от коя посока най-вероятно ще дойде, и усещането ми не ме излага.